Ами още от малка аз съм закърмена в семейството. Брат ми свиреше на хармоника и ми показваше някои движения и аз почна да играя още от малка, от първи клас, 7-8 годишна. И ме караше да играе по сватби, по кръщенията, по... и вече с времето си продължих тук в училище да завърша педагогическо училище. След като завърших педагогическо училище, нали, омъжих с две деца имам. Народните танци нещо ми подсказваше, че аз трябва да продължа. Записах се в ансамбъла при Димитър Симеонов острото. Играх там. След това едновременно съм и учителка в Христо Ботев. Обаче не става, аз трябва да правя нещо още. И завърших курсове градски, национални в София. Получих диплома с разрешение, че мога да ръководя вече състави. И започнах. Още от 58 година в Христо Ботев създадох първия танцов състав. С дечицата от втори, трети клас дечица. Няма да забравя това, че трябва да го подчертая, че родителите с желание пускаха децата. И те, майките, помагаха да уши ми костюмчета. Плата купи училището там, нали, закупи. Родителите идваха да помагат да се изяви училището, да... Любовта към народните танци трябваше да засили аз от децата. Успявах. Нямаха търпение да завърши учебния час и да хукнат към салона с патанките и да започнат да играят. И кое е похвално, че моите възпитаници, дето съм ги учила от Христо Ботев, продължаваха да играят при Христо Христов, при Стоян Господинов. Сега в момента им Румяна Настоян, защото сина му там играе Даниел в ансамбъл Добържа при Стоян Господинов. Това за мен е гордост, и мои възпитаници продължават да танцуват. Изглеждате прекрасно за тези 80 години, които ще отбележим официално в Добрич. Какво ви съхранява по този начин? Народните танци, спомени. Аз всяка седмица си разглеждам снимките на танцорите, на учениците, които съм учила, които са играли при мен. И се срещам с тях също. И аз казах и преди, че сутрин при моите упражнения, едно от упражнението ми е хорото, да играя хоро. Аз не ходя по седянки, по дирнеци, както го казват, нали. Това народни танци ме зареждат. Просто те ме крепят. И децата съответно. Постоянно се чуваме, обаждат ми се, аз им се обаждам. Срещам се с моите възпитаници, ходя при Стоян Господинов на репетициите им, просто на концерти особено ни изпущам. Дано да продължи народното творчество и любовта у малките най-вече. Звучите много позитивно, звучите много положително. Какви мисли има във вашата глава? Предимно положителни? Положителни. И аз казах, още ще повторя. В училищата да се въведат народните танци. Не само хореографско училище в Климент Охридски, но и навсякъде да има. Да продължат и учителите по физкултура също да се въведи даже в програмата на народното хоро.